Добър вечер, уважаеми зрители! В четвъртък, 3 юли, това са новините на ТВН. С мен Емануела Миланова. Вижте по-важното от днес. Прояви на вандализъм в градските пространства на Русе. Редица програми осмислят ваканцията на малките русенци. Започваме с новина от правосъдната система. Огнян Басарбулиев е избран за председател на апелативната прокуратура в Велико Търново. За кандидатурата на доскорошния окръжен прокурор на Русе, членовете на Висшия съдебен съвет са гласували с 14 гласа за, 2 против и 7 въздържали се. Другият кандидат Милчо Генжов е получил 7 гласа за, 9 против и 7 въздържали се. А сега към наболял проблем, който стои нерешен от години. На повече от 20 000 лева се оценяват щетите, нанесени от вандали за 6 месеца в Русе, съобщиха от общинска администрация. Хулиганите трошат пейки, улични лампи, посягат и на детските площадки. Само за подмяната на улични лампи, както и за пътни знаци и за преградни пана по булеварди, трошени от разсеяни шофьори на автомобили, общината е платила около 5 000 лева от началото на годината. Особен проблем са осветителните тела в парка на младежта, които се задържат здрави не повече от 2 седмици. Около 1200 лева са щетите от счупени пейки, 600 лева са дадени за ремонт на кощетата за смет, като 200 от тях ще бъдат демонтирани, тъй като не могат да се поправят, а цената само на едно от тях е 70 лева. Детските площадки се оказа, че са голям проблем. Повече хора се радват, че са чисто нови, нали, много се посещават, но и при тях се наблюдават вандалски прояви, чипят са всякакви уреди, пейки. За 2 години общината е изградила 60 нови детски площадки в града, като към момента те са в 3-годишна гаранция и щетите се поемат от фирмата изпълнител. След като изтече срокът обаче, общината ще трябва да извършва ремонтите за своя сметка. От друга страна, те крият опасност за децата, които играят на тях, тъй като докато се отреагира, минава известно време. Има изграден и фитнес на открито в парка на младежта, който още на втората седмица е пострадал от вандалска проява, за която ви съобщихме миналия месец в новините на ТВН. Трябва да се търси някакво решение. Надявам се, след като по проекта за транспорта създадем този център за видеонаблюдение, с който ще наблюдаем транспорта, от към него да почнем да прикачаме и такива обекти и да поставим видеокамери, за да може да се следят тези проекти. Кметският екип преди време е имал среща с Русенското младежко сдружение, на която се е зародила идеята да се организира в града рок-концерт под надслов «Не на вандализма». Така градската управа се надява да привлече повече съмишленици към идеята да се спрат вандалските прояви. Още едно последствие на вандалските прояви в Русе. Наши зрители сигнализираха за редица занемарени знакови табели на територията на града. Вместо да подпомагат шофьорите в напрегнатия градски трафик, тяхната непригодност повече ги затруднява, създавайки пряка предпоставка за катастрофи. На няколко места в Русе могат да се видят пътни знаци, които някоя вандалска ръка е почернила със спрей. По принцип значението на табелата гласи «Пропусни движещите се по пътя с предимство», но в случая едва ли някой ще спре, за да разчете написаното под боята. Друг фрапиращ пример са табелите, облепени с обяви за работа или други съобщения. Така не просто се закриват знаците, а създават и сериозна предпоставка за пътни инциденти. Още по-объркваща е липсата на голямата указателна табела по пътя Мартен Русе, която се намира в участъка преди Дунав мост. Тя насочва шофьорите коя дестинация в коя посока е. Нейната липса определено може да прати някой, който за първи път е в край Дунавския град, да отпътува за Румъния вместо към Русе. След нашия сигнал до общинското предприятие комунални дейности заявиха, че ще се вземат с почистването и подмяната на всички пътни знаци, станали обект на вандализъм. На тема «Превенция и здраве» днес бе последният ден, в който мобилната лаборатория на Български червен кръст за изследване на ХИВ, СПИН и хепатит бе позиционирана по русенските улици. Екип на ТВН проследи тяхната дейност. Изследванията се правят по програмата за превенция и контрол на ХИВ и СПИН, компонент 4, сред рисковата група на инжекционно употребяващите наркотични вещества. Програмата се осъществява в 10 български града и е финансирана от Глобален фонд и Министерството на здравеопазването. Изпълнител за Русе е Червеният кръст. Работата ни е свързана с превенцията на здравен риск в целева група с инжекционно употребяващи наркотици.
Като услугите, които предлагаме, са безплатни изследвания за HIV, СПИН, хепатит Б, хепатит С, сифилис. Раздаваме и консумативи, като стерилни игли, спринцовки, капачки, лимонтозо и всякакви други необходими пособия. След прибиране на мобилната лаборатория, хората от рисковите групи, които искат да се изследват, могат да посетят кабинета на улица Пирот номер 5, който работи ежедневно. Поглед към бъдещето на града ни. Днес в зала Свети Георги на общината се проведе обществено обсъждане на проекта Община Русе, инвестиционно привлекателна и енергийно независима. Следват подробностите. Проектът, който приключва на 7 август тази година, е част от разработването на стратегия за устойчиво енергийно развитие на Община Русе за периода 2014-2020 година. Координаторът инженер Стоян Янев обясни, че от 2011 година насам потреблението на електроенергия, топлинна енергия, твърди и течни горива спада за сметка на увеличената употреба на природен газ. Тенденцията се наблюдава както в обществения и промишлен сектор, така и при домакинствата. Първо искам да ви покажа начините, по които са разпределени получените данни. Основните направления са за производство, разпределение и потребление на енергия по енергоносители. Енергията е разпределена в второ направление по сектори. Отчетени са данните за емисии на парникови газове. Другото направление са ресурсите за производство на енергия от възобновяеми енергийни източници и оценен институционалния капацитет. За пореден път прави впечатление, че тази обществено значима тема не поражда широк интерес сред гражданите и фирмите от града. А това едва ли е най-добрият атестат за гражданската ни позиция. С още 11 месеца се удължава проекта Областен информационен център Русе. Днес беше представено споразумението с оперативна програма Техническа помощ. През изминалите 36 месеца офисите на Областния информационен център в цялата страна са посетени от 15214 души, които са получили 18550 отговора на запитвания. За същия период са организирани и редица обществени събития. Какво се случи в Областен информационен център Русе, 2950 посетители от декември 2011 към днешна дата, приблизително 98 посетители на месец, като индикатора ни е 100, един от най-така високите индикатори като проекти на областни информационни центрове, 120 събития при 111 заложени по проект, 4351 участници на събития и информационни срещи, организирани от Областен информационен център Русе. През изминалата седмица експертите от центъра са представили новия програмен период в общините в региона. Силен интерес е проявен към програмата за развитие на селските райони. Предстои да бъде издадена информационна брошура. Следва полезна информация за деца и родители. Тази година редица организации фокусират дейността си върху лятната програма на малките русенци. Сред тях са комплексът за социални услуги за деца и семейства и общинският младежки дом. Вижте какви безплатни занимания се предлагат. Ваканционна програма под надслов «Забавно лято» стартира в комплекса за социални услуги за деца и семейства в Русе, който се намира на булевард Липник 14 в бившето училище Христо Смирненски. Отворена е за деца на възраст от 6 до 18 години. Ежедневно от 10 до 12 часа под ръководството на обучени специалисти ще се провеждат безплатни занятия в различни клубове по интереси. И в Общинския младежки дом започва лятна програма. Също напълно безплатно деца и младежи от 5 до 19 години ще могат да осмислят летните дни. Групи за вокално и хорово пеене, модерен балет, ушу техники, шах, народни танци, рисуване и приложни изкуства са част от организираните занимания. Желаещите могат да се записват на място в сградата на Общинския младежки дом на улица Райко Даскалов 2А. Днес бе вълнуващ ден за някои русенци. В продължение на 11 дни на територията на 5 града таланти доказват, че заслужават да бъдат новите музикални звезди на страната. На кастинга днес в Русе над 50 души заявиха желание за участие в популярно телевизионно музикално реалити. Организаторите се похвалиха, че в сравнение с миналата година желаещите да се изявят са повече. Сред тях има младежи, които не се явяват за първи път. Например, Драгомир Бенев, който миналата година е бил на крачка от финала. Right.
Водещи и тази година са Мария Игнатова и Алекс Сараева, а член на журито е Влади Априлов. Според тях, особено важно за всеки участник е, освен да може да пее и да умее да осъществи връзка с хората, които го слушат. Кандидатите се представят с две песни, без ограничения за стила. Поп, рок, джаз, опера, поп, фолк, хип-хоп. Позволени са и всякакви артистични импровизации. Просто нашата идея е да се опитаме да мотивираме рап изпълнителите, а и не само като цяло да разпространиме музиката. Влизам баса, пак започвам, пак така да говоря, не мога така да говоря, пак за баса, пак за всякаква опор, започвам бързо така да мисля, не мога така за TVN да го говоря, пак така в баса, пак ще се отпуша за моя. Кои от кандидатите от Крайдунавския град ще успеят да извървят пътя до финала и ще бъдат новите звезди на България, предстои да разберем на есен. Селекции предстоят във Варна, Бургас, Пловдив и София. Една тъжна вест, почина Петър Ванев, който бе заместник кмет по стопански дейности, приватизация, транспорт и екология в първата управа на СДС в община Русе. Поклонението ще бъде в събота 5 юли от 10 часа и 30 минути в храм Света Тройца в Русе. Поклон пред паметта му. От областната дирекция на МВР в Разград съобщиха, че в търговски обект се продават изделия с регистрираната в патентното ведомство на България марка на професионален футболен клуб Лудогорец, без съгласието на притежателя на изключителното право. Досъдебно производство по член 172б от наказателния кодекс е образувано след сигнал на изпълнителния директор на футболен клуб Лудогорец. В хода на разследването е извършено претърсване в търговския обект с управител 40-годишен мъж от Разград. Иззети са близо 100 сувенира, пана и бутилки с емблемата на Лудогорец. Работата по случая продължава. Шампионките на България в Националната баскетболна лига за жени Дунав 8806 няма да участват в тази годишното издание на втория по сила европейски клубен турнир Еврокъп. Вижте защо. Президентът на клуба Красимир Трифонов потвърди информацията, че четирикратните шампионки и носителки на Купата на България пропускат участието в Еврокъп за предстоящия сезон 2014-2015 година. Целта на отбора е не просто участие, а успешно представяне, което в момента е трудно постижимо, тъй като бюджетът на клуба е доста по-малък от средствата, с които разполагат европейските конкуренти. Ръководството на Дунав 8806 декларира интереса си към евентуално бъдещо участие в престижния европейски турнир през сезон 2015-2016 година, когато се очаква новата спортна зала, строяща се до кръговото, да бъде готова. С това се разделяме. Останете с програмата на TVN. От екипа на новините спокойна и приятна вечер!